Предлагам да поемем към Солун и по-специално към една местна таверна, където Лео Бианки ще ни изкуши с едно традиционно гръцко телешко на шиш, боб фава от Санторини и ястието боюрди. Всичко това, за да ни докаже, че животът е прекрасен. Намирам се в Солун, а зад мен е Бялата кула. Емблема на града. Преди беше затворен. А сега всички туристи се качват горе просто да гледа панорама, защото отгоре може да се вижда цяло града. Елате видите и вие с мене. Бялата кула гордо се извисява до крайбрежната алея. Любимото място на местите не само за разходки, но и за спорт. Днес кулата е музей. Ако идвате в Солун, задължително трябва да вземате кораб, да пиете на хубава чаша вино и да гледате града от морето. Малко над Бялата кула се намира другата ценна за българите обител църквата Свети Димитър Солунски, която е една от най-големите в Гърция. Светец е покровител на града и в храма се пазят мощите му. Кога сте в чужбина и не знаете къде да ядете вкусна храна, просто трябва да питате на местни хора. Един човек ни каза, че тука, при Ангел, има най-добре таверна и най-вкусните нещата, типично от място. Да видим кой е Ангел и какво ще ядем. Здравей, Ангелос. Здравей. Приятно ми е да се запознавам. Аз съм Лео. Ангелос Ангелудис. Ангелос, как стана любовта за ресторанта, за храната? Нашият ресторант е на 20 години. Днес имаме рожден ден. Това е първият ресторант в Солун, който прави традиционно гръцко телешко на шиш и го модернизира. Основата на философията ни е традиционната гръцка кухня с пресни съставки, всичко е домашно приготвено. Нищо не е замразено или предварително сготвено. Разполагаме с около 45 души персонал, кухня и сервитьори. И даваме всичко от себе си клиентите да са доволни и да идват отново при нас да ядат. Също така нашата философия, че не обичаме да прекаляваме с подправките, солта, пипера. Философията ни е ядем, излизаме и тичаме. Пиваме по нещо и така всичко е щастливо и доволно. Ангел, кажи ми какво имаме в маса. Започваме с хляба. Това е пита или домашен хляб с сусан. След това имаме традиционна гръцка салата с пресни краставици, домати. Томатите не ги слагаме в хладилника, защото не стават хубави. Оставят се навън, на стайна температура. Така цветът ще е червен, ще са сладки и сочни. Слагаме лук, маслини, каперси и традиционно козе сирене фета. С риган. Чудесно. Точно така. Това тук е дзадзики. С кисело мляко, чесън, копър, краставица и председено козе кисело мляко. Също така има лозови сърми от листата на лозата. Преваряват се и се пълнят с ориз, зелен лук, джоджен, копър, магданоз, малко лимон. Завиваме ги, както е тази, и се сваряват в вода с малко прас, сол, пипер и зехтин. Това са традиционни пържени тиквички. Взимаме тиквичката, хубаво я измиваме, слагаме я в зехтин, смесен с малко брашно, яйце, сирене фета, сол и пипер. Отвън добавяме галета, панко. Панко? Да, панко. И после ги пържим във фритюрник. Това е традиционен боб фава от Санторини. Готвим го с моркови, прас, лук, малко лайм, зехтин. Добавяме малко сол, пипер, а гарнитурата е от карамелизирани лукчета с балсамов оцет, малко репички и лук. Това тук е традиционно боюрди. Солунско. Да, солунско. Прави се с домати, малко е пикантно, с зелена чушка, сирене фета и кашкавал, домашен. Когато се разтопи, става много хубав. Последното блюдо е традиционно гръцко свинско совлаки. Взимаме врат на пържола, по-мека или от бута. Режем на парчета, мариноваме и нареждаме на ръка парчетата на шиша. Слагаме на грила. Сервираме с малко пита, лук и картофи и домашна майонеза. Фантастично! Ще опитам от всичко. Ангелос, знам, че имаше други ресторанти, че си много зает човек.
Да, постоянно се разкарвам. Благодаря ти много за времето. Сега ще опитам. Пак заповядай. Много благодаря. И сега, по-гръцки. Грик, а? Да. С вино, музика. Да, узо. Узо. Узо, да. Или ципуро. Да, много хубаво. Много благодаря. Ангелос беше много любесен и носи много вкусна храна. Остана само да опитам и да види дали мога да танцувам циртаки. От мен живота не е прекрасен, Лео.